тя е яка. Като в Холивуд прикляка топ плеер, мадафака. Пак се готви за атака, скок с тая пишна кака. Ще изкривиме капака. Гледам коки, че е тука, ма къде е ми така? Проблемите ми са всяка. Мали божи много са, ялахе акбар, ма не мога да говоря са. Кой каза коза дам? Аз съм в Амстердам, друг съм ги като чал ми на Байрам. Ръцете ми кални, душата ми долна. След среща с лукавия тя е доволна. Уискито ме дави, молбади, самбади. Кой ще се обади на кварталните джандари? Аз съм мазаляк, имам нужда от бардак. Планове коин да имигрирам в Ирак. От плеер, наричаме китаеца сходник. Поредната грешка с поредния не